Няма фирма да ще прави видеоклип. И това с къщата вече. Филм, че прави видеоклип. Как се иде къща? Чакай, се снима да ми. Чакайте, Боян искаше вратата. Хубаво, тя да му изтвърди. Предлагай някой, който обича да вземе вратата. Внимавайте, сото ще се включи. Я, какво има вътре? Не слава вътре, аз чакам. Марули, марули, марули. Пълна изненада. Марули, марули, марули. Айде, бързи. Айде, Тома, отчупвай. Томи, отчупвай. Се щуп. Маме, отчупвай. В нея е ножа. Тя команда. Ма леко ще са килне на една страна. Марули, марули. Там, че искаш ли ти една подпора? Не. Е така, с дедо ти се борихме една постройка. Да. Аз не искам. Ето Никола. Имаме и прозорчета са ходили изрязани, бе. Малко са. Покрива. Аз съм като ураган, отнесах покрива. Вие какво очаквате? По-близко искате? Ние чакаме да видиме. Може да се направи. Принципно може, но тогава трябва да се дига покрива, да се чисне. Много игра сега, западне. Ураганът то за покривия, той ги яде. Няма нищо. Ме трябваше да сложим, за да има. Предварително и айде. Румен, трябва да ми една стеничка. Ами ще мога. Вътре няма сняг. Единия пръст си да го покажа отпред. Точно този ли? Да се има. Не се чу. Що се очудваш ме, Николчо, за 22 години? Пък ме е сам. Никой да съм се познава. Познавате. Ожених се на 97. Коя? Четвърта. От 92 живеем с Иван Славен. От 18. От 91. И трета, като да. И трета. Ние от и втората. И аз го помня. Вака ще изтине виното, докато Не можеш да го помниш, аз си бил в тежко състояние. И в планови отдел. По това време. Почекайте това планови отдел. Стои в Ташкент сега. А ти нещо да пие, не искаш ли да го? Какво е вид? Тук интересен. Тук интересен. Само веднъж ще го разказвам, няма помня. Айде сега, като е на вече да прегръщаме нормално. Нали някой дете пита баща си и майка си? Тате, на тази снимка какво са снимали? Те снимали. Тук сме снимали с майка ти как отиваме на забава. И аз къде съм? Ми не отиване си с мене, навръщане си с майка. Ташкент и тежно състояние. Хубаво, че не е газообразно. И гатия.